И здравейте, пички, дорашли в нов епизод на Brawl Stars. Днеска ще цъкаме. Аз и Радославчо на Dual Showdown. Филмираме се, той да на майка, аз Мортис. Нали, Радославе? Много ясно е, пички. Малко съжаляваме, че не сме качвали от дълго време, просто да, на нашия човек му заключиха акаунта и аз нямаше кога качвам. Да, заключиха ми акаунта и... така, нищо. Да, заключиха ми акаунта като цяло и... Нямаше кога правя вече, супер сега, ми го отключиха. И мразя да ми го заключват. Защото това е най-гънто нещо. Ма това само един път са такова смисъл. Само един път е ставал като цяло. Да, ако се питате какво значи заключване, заключване значи да примерно ти влизаш в акаунта докато играеш и те... Да, един мой приятел, нали ми имаше акаунта и... Че ти гепат акаунта и ти заключват акаунта и ти трябва да си го отключиш. Да. Питате там някакви глупости, айде да даваш някакви глупости. И като цяло, това е. Заключеното има детелинката ли? Само аз ли нямам, бе, бахти майките. Супер. Хора, ще правя анбоксинг на целия опенинг на целия Brawl Pass. Аре, я ще се пазя стар дроповете. От кой тайр трябва да си ги пазя? И от този акаунт ще правя, от другия акаунт. И аз ще ги пазя. Ще ги отворим на края на сезона, хората. Знаете, ще има огромен опенинг. Как на края на сезона? Не ли като аз като превъртя паса тогава с Legendary-то? Аз с Legendary-то ще се запазя. Аз чаках на края на сезона. Да имам бонус. Аз тия бонусите и аз на края на сезона ще събера около 20-30 или колко ще събера? Дали ще мога да събера 50 както Френчо? Той Френчо беше събрал общо 50, не 50 от бонусите. Да, аз от това... Аз викам от бонусите. Аз мисля от бонусите да събера 50. Това възможно ли? Дори аз си мисля всички квести. Той Френчо май не си минал всички квести. То мен също ще ме мрази, ама ще минавам тук там. Той не му хитва печагата. Виж го. Хора? Така. Ще го помня. Хубаво, ня сега е. Пръвката лайка, абонирайте се. Да, точно така. Мама. Абе. Бате на мама! Майка ми днеска, между другото, 8 март, честихи, така, честит 8 март. Какъв 8 март? Той вече 9, ама все пак честит 8 март на патерите. Сега сега филмира и влиза от големия акаунт. Сега ще почне като Росов влезе от големия си акаунт. Така, хора, тук сме Росов, ще влиза от големия акаунт. Опа, хора, физик ма покани. Не, си Росов е. Това към по-добър с физик. Окей. Кой? Давай, аз съм лево. Аз ще играя Шели, Барабели. Шели, ма не е лева и ние днеска... Чай, имаме време до понеделник трябва да дигна 38к, брат. Защото се излагам си 36к. Хора, който иска... Да, между другото... Изкажи се. Изкажи се. С преведото. Стой. Хора, между другото, ако искате, влезете TikTok лайфовете, ние там напреднахме на ранкета, цъкахме ранкет и там като цяло TikTok в лайфовете. Влезете там, мистер Лавчо, т.е. Лавчо. Влезете там, цъкаме се всеки ден. Не точно всеки ден, ама събота неделя сега ще има лайфове. Ще се опитам да има лайфове. Като цяло,
шервам скрин на лайв и виждате Brawl Stars и чувате Руслав. Както тук в момента, просто да. Просто на лайв. И ти... Казвай. Който иска, може да се даде акаунта и да му отворим Star Drop Pet, ако е събрал. На края на месеца да се даде Star Drop Pet, който е събрал и да ги отворим на клип. Да, ама едва ли някой ще даде акаунта, защото повече съм мисля, че сме скамнали. Но няма как да скамнеш акаунт, като имейл е на негово име. Буквално като имейл е негов, няма как да скамнеш акаунт. Поне аз не знам друг начин да е. Тото иначе, дори да можех, пак нямаше да скамна, защото хипергадното е. А пък и без ти си имаме акаунчер. Да. Няма. Това, че... То Бог нещо му притеснява. Идеално. Много. Бягай, Ходокчо. Бягай, дебелак мръсен. Надолу. Добре. Стой. Оп. Найс. Давай да бегаме. Радо. Много. Давай да бегай. Остав тук, бе! Майко. Петстотин бона кенефа. Само 500 бона кенефа е. Джиджи. Така, хора, тук сме. Кой да игра? Бо. Така, хора, тук сме. Малко Rage Quick. Същото е. Хора, между другото, клана вече клана ни е на 39-то място. Дали ще минем рекорд, един Господ знае. Сега един клан ще се обединяват към нас, т.е. ще вземат... по това по-кот клан не съм го виждал, освен Мартин. Сега един клан искат да влизат в нашия клан, т.е. един човек иска да вземе от клана си 5-6 човека и ще джойнат в нашия клан, защото вика, че нашия клан сме по-силни като цяло. И да. И ще станем около топ 30. Хитвам. Добре, хитнах оня. Ще станем около топ 30 и че тогава... Който иска може да влиза в клана, бе. Шам трябва 36к. 36 и 700 по-скоро, защото... И сега тия 36 се ги кикваме, после трябва да кикваме по 38 май. Вай. То тогава ще ме страх да киквам, бе. Май тогава то по едно време трябва да спрем да кикваме, защото... То целта не е като цяло, просто беше целта ни да влезем топ БГ. Дори не мислехме, че ще влезем топ 100 или топ 50. Дори това не го мислехме. После целта ни беше топ 50. Да, после целта ни чак беше топ 50. Топ 50. Дори не мислехме, че стигнем защо до топ 50. Мислехме, че ще станем до някъде топ 150. Ама не. Просто така се случи. Радвам се за това. Добре. Да. Хора, да знаете, че направихме под клан. Това е този клан, който ако сте малко купи, може да влезете в него. Да. Пак е България. Пак е България, арме. Стойте, сега ще ви го покажа. Така, хора, това е малкият ми акаунт, не гледайте името. Ето това е под клана. Ето го, това е Руслав от Картофчо, малкия си акаунт. Това е моят другия малък акаунт. Нали? Това е клана. Ако искате влезете, пък това ни е главния клан, който вече с реквест и вече сме тук сериозни хора, както виждате. Ние ако освободим места 4.
Той има бая 36к, бе. Гледай какво става. Да. От 30 до 21. Бая са 37к и те са много, гледай. От 19 до 15. 38 вече по-малко. Поне имаме 8-9 човека на 40к. Сега ще имаме 10 скоро. Но не се знае кога. И вече хора станаха една-две. Взех новия герой. Между другото, как е новия пас? Как е новия апдейт? Как е ранките? Разкажете малко какво става. Че малко го разцъкам. Той тук той тук няма да го цъкам. Как е новия апдейт? Хора, Митик 1. Да, това вече е Митик 1. Деградант. Къде ви горе? Дайте тук се прави на доджер малко. И обзорва късаем 15 меча го спирам, нали? Да. То сега е 10. После бой да цъка, бе. Още маничко и... От джитара видях. Майко, брат, тук на клипа може да видиш колко време ги доджвах тия. На 11 минута и 30 секунда отиде. После. Като го кача утре. Найс. А? За колата. Утре като станем. То сега няма го гледаме. Сега ще цъкаме малко Бростар. Сега ако се преспи, шлягаме и това. Поне да го едитнем, брат. Ето какво има да едитваме, бе. Аз искам да го едитвам. Да, ще го пратя тогава Дискорд. Добре, аз ще пратя едно приложение, че да... Защото по Дискорд може да се пращат дълги видеа, ама през едно приложение ти ще ми пратиш линк и аз ще го изтегля и готово. Че колко дълго там може? Да, може колкото си искаш дълго, можеш. Не. Да покажеш 3 часа. Нищо. Моля. Не, горе ти Дискорд. Дискорд малко няколко секунди. Нали, там ти праща аудитора. О, Мартин Джуна по време на епизод. Така. Да. Мартине, кажи едно здраве, бе. Ако не искам. Ако не искаш, си педал. Гледай се как се дojва, бе. Охо. Кажи, Мартин, че я справи епизода. Така, хора, тук сме. Мартин се присъедини към нас в партията ни. Ще цъкаме бробо малко и след тази игра буквално спирам епизода, защото вече стана 13 мъчи. Росой, ти ще го едитваш, не ме бе. И така, хора, разцъкайте там ранкет, готини са нещата. Биват много апдейти хубав. Идвайте там в лайфовите TikTok. Днеска имаше розички. Дори не ги очаквах. Аз дори не искам розички. Аз като цяло просто цъкам за геймплей хората да не гледат. Да има контент. Виж тая роза. Виж, няма умиране. Нормално. Особено за 2019 някой вечераме. Охо. Учиме след Ultimate Bat. Стой. Бич! Мартин, дей коса. И на мен не се иска. Аре, бавне. Дейпа. Ама family friendly, Мартине! Мокни, бе. Марто. Брат, дай на майка ме насраме, мокни. Ужин! Майко, тия... Опа! Това беше на автопаса. Така, хора, това беше от епизода. Да не се закнава с камбанка, лайк, subscribe и чао.